Винаги ме е било срам, винаги ме е било страх. Излизах до тоалетната и плачех в тоалетната. От 10 годишен баща ми беше починал, преди това никога не сме живяли заедно. Кога спря да бъдеш дете? Когато разбрах, че майка ми е болна от рак, друг голям комплекс и голяма травма, бях дебело дете. Много голяма част от тези татуировки са отзвук на думите на хората, които са ме изградили, които са ми казвали: ти си грозен, никога няма да изглеждаш добре, не си за сцена, ти не си музикант. Просто беше някаква тотална трагедия в семейството. С жена ми Никол чакахме първо дете, но се случиха проблеми, дете, което изгубихме, или го правиш, или те убивам. Старото ми аз, футболни агитки, компании с хулигани, скинари и националист, един страшно осъдителен, страшно присмиващ се човек на всичко. Вярата ме преобърна, болно ми е за хора, които съм наранил в годините. Важно е кой стои днес срещу мен. Огнян или Фаер? Когато чуеш Огнян Павлов, усещаш ли това име като част от себе си или си просто Фаер? В началото, когато тръгнах да се занимавам, определено Фаер беше превзел пространството. И бях заглушил Огнян. Бях забравил малкия Оги. Може би защото в него аз виждах определени слабости, определени неща, които бях затиснал като травми и така нататък. И бях избрал Фаер да е силната версия на Оги, т.е. мачо версията, това, което смятам, че изключително се харесва на обществото тук. Когато има някаква рамка за мъжество, за изключителна сила и характер, и опитах, така да се каже, да натисна повече към Фаер, отколкото към това, което съм аз всъщност, визирайки фитнес, статуси, коли, кучета, целият този пакет, който малко или много индустрията изисква. И нямам предвид индустрията тук, аз винаги гледам и се уча от най-добрите и в Европа, и в Щатите, и в Русия, в абсолютно всички държави, в които, включително и Азия, в които има тази музика, с която аз се занимавам. И исках да внасям всичките тези неща в България, но по свой начин, минавайки ги през филтъра на нашето общество, така че те да не изглеждат смешни, а по някакъв начин адекватни тук. Тоест, всеки сантиметър от тези татуировки всъщност е част от шоу-бизнеса, който ти носиш в себе си. Между другото, наскоро имах разговор с един духовник и понеже в последно време, предполагам, си видял, изключително голяма част от живота ми заема вярата в Бог. И той това, което, понеже в тези среди, които са по-така религиозните, когато изглеждаш по-различно, хората не те приемат, отритват те. И ти се чувстваш малко или много като недостоен. Това се усеща и като оттенък в новия ми албум в някои песни. И определено боли, когато гледаш повече как се отнасят към теб хората, а не как гледа на теб Бог. И това, което този духовник ми каза, понеже аз му споделих това мое чувство, той каза: не дей да гледаш на тези неща като татуировки, гледай на тези неща като белези, които са ти останали от битките, които си минал. И действително много голяма част от тези татуировки са може би отзвук на думите на хората, които са ме изградили, на семейството ми, на родителите ми, не на майка ми, на останалата част от семейството, които са ми казвали: ти си грозен, никога няма да изглеждаш добре, ти не си за сцена, ти не си музикант, ти не си никой. Някои хора се нараняват с наркотици, някои хора се нараняват с алкохол, други хора избират да се само нараняват. Моето причиняване на болка, така да се каже, може би, чрез която да си представям, че ставам по-ценен пред хората и по-красив и
по-интересен беше чрез татуировките, понеже когато си правех още от училище, започнах да се татуирам и може би бях единственият човек от целия ми випуск тогава, който имаше, нали, ръкав и такива неща. Те бяха тотално преди 10 години, завърших. Тогава беше тотално неприятно да имаш татуировки. И помня, че много харесвах това как всички учители ме гледат с пренебрежение, как другите деца си казват на това нещо му има, нали, той е по-опасен. Тогава изключително много ме радваше това, че получавам комплименти и обсъждане на базата на това, което аз правя върху себе си, което осъзнавам на този етап, че това е глупост. Но да, това е генезиса на тази външност. Тоест, това е болката, татуирана върху тялото ти. До голяма степен, да. И това е маската, зад която всъщност се крие Огнян. Може да се каже, да. Отвъд визията, отвъд това, което хората виждат, нали, по клипове, по всичко, което е около музикалната сцена и участие, включително, защото хората не осъзнават, но на участие, когато си на сцената, ти си малко или много пиянен от цялото това внимание, тази енергия и ти си под влиянието на това. Тоест, това самочувствие, тая напомпаност, която имаш в себе си, някои хора могат да кажат гордост, надменност или така нататък. Това е благодарение на твой момент, на място, на което ти си уверен и ти знаеш как да се представиш. Отвъд сцената доста често е тотално различен човек. Важно е кой стои днес срещу мен. Огнян или Файер? Винаги, когато е в такъв формат, гледам да е... Тоест не гледам, то винаги е Огнян. Няма вече на този етап от живота ми, след като вече съм и баща и вървя стъпките към мъжество. Не бих казал, че съм мъж все още. Много хора гледат да... Включително и аз, когато бях по-малък, искат да си сложат титлата мъж, но не осъзнават колко голяма тежест е тази титла. В периода ми на възмъжаване, така да се каже, мисля, че съм осъзнал, че Fire е просто английското на Огнян, а не отделна личност, която и в музиката ми вече се усещат тези бариери, изключително ми паднаха да гледам да правя хит, да направя нещо, което не усещам много и не се асоциирам много с него, но пък знам, че се възприема от хората. Вече тези неща абсолютно са ми паднали като задръжки, като бариери. И мисля, че хората го виждат и го усещат все повече. Кога спря да бъдеш дете? Ами ако трябва да съм абсолютно честен, може би когато разбрах, че майка ми е болна от рак. Това беше... На 14? Да, 8 клас. Помня, когато ми го каза, буквално мога да се върна в деня, в който тя ми го каза. Беше преди, тогава тренирах айкидо. Минах през много различни карата, айкидо, много различни бойни спортове, бокс, докато стигна до любимия муай-тай и вече, нали, борба и други спортове, но тогава беше преди една тренировка по айкидо и беше съботен ден, мисля, беше уикенд. Не знам защо е избрала, нали, такъв ден. Обикновено за децата това са дните, които ти свързваш с сваляне на тежестта от училището, от цялото напрежение. И помня, когато ми каза, че има нещо, от което тя ще трябва да се лекува и е много сериозно и не знае какво ще се случи, не може точно да ми каже в този ден, нали, какво е, но когато чуеш тези думи и видиш изражението на жена, която за мен е била абсолютният пример за сила, за характер, за весел и усмихнат човек, който е любящ, който никога не е бил негативен и ти когато го видиш сериозен и загрижен, може би е думата, ти знаеш, че нещо се случва. Действително, че осъзнаваш просто само от изражението, че утре може и да не го видиш, но то още няма силите да ти го каже, за да не те разстрои. И помня, че цялата тази тренировка
Нали, Сенсея тогава ни говореше някакви неща, показва ни. Аз буквално не можех да направя едно нещо. Не можех да се фокусирам, не можех да седя, не можех да съм... Какво имаше в главата ти в този момент? Ами... Може би най-типичният въпрос за всеки тинейджър. Тогава имаше една много модерна музика, пънк рок, с такива емо оттенъци, emotional. И винаги се пеше в песните за защо на мен, защо се на мен. Нали, защо аз съм... Другите деца си имат, нали, семейства, имат си двама родители, баби, дядовци и така нататък. Аз вече от 10 годишен баща ми беше починал, преди това никога не сме живяли заедно. И сега бях на път да изгубя и майка си, аз го знаех, че рано или късно ще стане. И това беше, може би, начинът, по който се чувствах. Защо на мене? Ако сега се върнеш при 14 годишното си аз, което все още не знае, че ще загуби всичко, какво искаш да му кажеш? Може би бих му казал: кураж, хлапе, главата горе, живота е пред тебе. Не се отчаивай и не оставай в този момент. Не дай да мислиш върху този момент. Защото много съм си го мислил след загубата на майка ми. Това, което аз много се молих, аз бях страшно привързан към нея. Тя беше, може би, единственият човек в живота ми, на когото аз разчитах на 100%. И тя ми беше първия и единствен най-истински фен. Когато я изгубих, допреди това аз постоянно се молих за сила. Много чувствах, че не съм достатъчно силен без нея. За всяко нещо имах нужда да си поговоря с нея, да споделя, но усещах, че не мога да функционирам сам. И ако трябва да тръгна сам, ще ми е много трудно. Ще искам тя да е навсякъде с мене, да я взимам, нали. Представях си напред, винаги съм си визуализирал успеха. Винаги съм знал, че той е някъде там. Тоест, ако аз се захващам с нещо, никога не е просто дай да опитаме, нали. И специално за това нещо си знаех, че ще ми е много трудно да се откъсна. Още тогава съм се молил, не съм ходил на църква, не съм чел Библия, нищо не съм знаел конкретно за Бог, но в молитвата си винаги съм казвал: имам нужда от сила. Имам нужда от сила, имам нужда от сила, не се чувствам силен, чувствам се много слаб. И това, което осъзнах във времето, е, че Бог не ти дава това, за което се молиш директно. Той ти дава определени трудности, чрез които, когато те бъдат надминати и преодоляни, ти добиваш тази сила. Но той няма да ти я даде просто е така, защото тя няма как да бъде свидетелство за другите хора, ако бъде просто подаяние. И в тази връзка искам да кажа това на малките, понеже много от тях си мислят, че силата е точно във визията. Да бъдеш назобен, да бъдеш татуиран, да имаш мощна кола, определени финанси, и това е нещо, което нали, хора като Андрю Тейт, който е много популярен в последно време, и редица други такива алфа фигури пропагандират. Искам малките да знаят, че много от тези мъже в кавички, в тях има счупани момчета, които имат изключително голям страх да споделят тези неща, които аз ти споделям. Имат изключително големи травми и комплекси, които прикриват с визията. Те измислят този свят. Да. И много ме притеснява, че малките момчета в момента развиват по един или друг начин желанието да мачкат, да бъдат тирани, да бъдат насилници. И това е видно в нашето общество просто по отношенията, които се случват, особено в последните 20-30 години. Колко случаи има на насилие над жени, дори колко разводи има, колко трудно е да се задържи едно семейство. Защото момчетата слушат своите родители, които им казват: ти си еди какъв си, ти си еди какъв си. Нали, жена ти не е като едно време, нали, баба ти какво беше, ти дали си като дядо ти? Това е много хубав въпрос да се запитаме, защото
Аз доста често чувам, нали, когато се говори в такива мъжки среди, да кажем в фитнеса, нали, жена ми, еди как си, жена ми, еди какво си, едно време баба ми, нали. И аз винаги контрирам с този въпрос, дори и към себе си, защото и аз изпадам в такива моменти, в които искам да критикувам другия човек, но ние дали сме като дядовците си? Дали сме тия силни мъже, които са можели да минават през абсолютно всяко едно обстоятелство без да се поколебят? Аз мисля, че сме много далече от тях, мисля, че сме много по-слаби. Да се върнем към майка ти. Помниш ли последните дни? Да. Прекарах последните месеци от нейния живот заедно с нея всеки един ден. Тогава учих в университет, бях първи курс в Софийския университет Европейстика. Работих и в един спортен магазин като продавач. Тогава аз бях на 20, като последните месеци бяха на легло. Аз се грижих за нея. Абсолютно не съм... Много семейни приятели казваха, вземете, нали, някой, който сестра, нали, да помага. Аз държах да върша абсолютно всичко сам, включително смяна на памперси и всички тези неща. Какво помниш от последните дни? За какво си говорихте? Има много такива филми, които са ми любими, които имат този сюжет на, да кажем, Последния самурай. Един западен човек, който попада в една различна култура, до която не се е допирал и там намира нова мъдрост от определен човек, от който иска да черпи повече и повече и знае, че рано или късно това време е лимитирано и той няма да може да получи повече. Знае, че този човек го очаква някакъв край и той иска да вземе. Така бях и аз с майка ми. Знаех, че идва този край и се опитвах да взема още и още, тъй като тя беше родила ме късно. Тя ме е родила на 37 години и през целия си живот е работила страшно много различни професии. Занимава се понеже е завършила филология, преводачество. След това е минала, нали, радио, имала радиопредаване нейно в едно известно тогава радио, което сега не съществува, Радио 99. Има интервюта с Христо Стоичков и много други известни личности, които Коя е майка ти? Линда Павлова. Павлина Павлова се казваше. Някой, който тогава е слушал радио, може и да я помни. По принцип много хора от телевизиите я познават. После работеше в ММ, музикалната телевизия, където доста така се зароди в мене интереса към цялата музикална култура. И последните, може би 10 или повече години от живота си се занимаваше с маркетинг, с реклама. Страшно много интереси в сферата на изкуството, модата. Тя беше човека, който ми каза, че беше ми като личен съветник, така да се каже. Обясняваше ми, че един артист не свършва с това какво творчество прави, а е много важно как изглежда, как се държи, какво му е поведението, какви са му знанията, с какво се храни, на какви места ходи, всички тези неща, които го правят завършена личност. И винаги ме е учила да се стремя да бъда повече, да се стремя да бъда любознателен, да искам да пътувам. Да има класа. Да. В артистите трябва да има класа. Точно това. Помниш ли последния си разговор с нея? Да. Беше много емоционален. Последният ми разговор беше свързан с нейното притеснение как ще продължава с пътя си напред, след като, защото тя усещаше, че, нали, силите я напускат вече. Беше една сутринта, в която почина тя всъщност. И помня, че седяхме в стаята с сестрата на баба ми. Леля Калина се казва, специални поздрави, ако гледа, тя е жива, все още много си обичам Лелчето. Седяхме майка ми, Леля Калина и аз в стаята и тогава имаше много силен натиск от страна на баба ми и вуйчо ми, които казваха един вид, че те ще поемат грижата за мене, след като майка ми я няма, че ще ме напътстват, понеже знаеха, че аз много силно искам да занимавам с музика и не бях въобще сигурен в този път, който е политическата специалност, която учих и въобще не се откривах в нея на този
Тогава нещото, което аз казах на майка ми и изключително добре си го спомням, беше каквото и да става от тук нататък в живота, аз няма да оставя никой да ме контролира. Понеже тя много съжаляваше и последните дни от живота си много ми казваше за неща, за които съжалява. Едно от тези неща беше, че не е имала смелост, което е напълно нормално като самотна майка, като жена, да се отдели от семейството си и да ме възпитава, сваляйки оковите и травмите на поколението преди нея. И аз това и казах, че ако трябваше изляза на улицата на кашони и ще спа на улицата, но няма да се откажа от мечтата, която имам. И тогава тя само погледна към сестрата на баба ми и каза, виж ли, той има нещо, което аз нямам. Аз нямах тази смелост. Това ли бяха последните думи? Не. Последните й думи бяха малко по в последствие на разговора и помня, че това ми каза, моля се да се опазиш. Какво не успя всъщност да й кажеш? Мисля, че нещо, което е останало смятам, че го има всеки един човек, който е изгубил майка си. Това е недостатъчната благодарност. Недостатъчното казване на благодаря и обичам те. Точно в годините, в които бях тинейджър, минах абсолютно всички субкултури, които тогава бяха модерни. Включително футболното хулиганство и така нататък. И тогава помня, че малко или много ме беше срам. Малко или много ме беше срам от това, че нямам баща вкъщи, че нямам силната мъжка фигура, че майка ми минава през това нещо и аз не мога да направя нищо. Опитвах някакси да се дистанцирам. Търсех начин да се изграждам в изолация и дистанцирах и нея от много от тези неща. Бяхме приятели във Фейсбук и гледаше всяка една моя публикация. И в един момент просто реших я блокирах от Фейсбук. И казах, не мисля, че това е нещо, което ти трябва да гледаш и да виждаш, да знаеш каква музика слушам, с какви неща занимавам, къде ходя. Защото тогава имаше, вече го няма това нещо, но във Фейсбук имаше събития и когато ти се отбележиш и излизаше къде ще ходиш. И тя просто разбираше и ми звъни и казва, до вечера ще ходиш там, ама това място не е за тебе. И аз поудях от това нещо и в един момент просто реших, че я блокирам, за да не знае. И, това е може би пак като урок към всички малчугани, да не се срамуват от родителите си, да не се срамуват от нещата, които минават, да не се притесняват да ги споделят. И разбира се, ако в семейството не могат да намерят този родител, да го търсят извън семейството, но да не спират, докато не намерят някой човек, който има повече мъдрост от тях. Защото... Ти срамуваш ли се от нея? Не бих казал, че думата е срам, но си мислех, че знам повече и знам и мисля, че до ден днешен това е нещо, с което се боря. До ден днешен това е нещо, което ми е останало и то е аз да си мисля, че имам повече мъдрост или че аз и знам как да направя нещата по-добре, без да търся съвет, въпреки че вътрешно знам, че трябва да търся съвет. И когато не го потърся и не го получа, винаги нещата отиват в грешната посока. Ако сега съдбата ти даде една единствена минута отново с нея, какво искаш да й кажеш? В първата песен на албума завършвам точно с тези думи, че искам искрено да знам, че тя е горе и ме чува и не искам нищо, освен едно искрено благодаря, че от момче възпита мъж, който да стане баща. И може би това е най-великото нещо, което бих искал да й покаже, че
че има наследник, че има продължение и че аз ще се грижа този дух, тази любов, тази утеха, позитивизъм, вяра, в която тя ме възпитаваше. Аз ще гледам да ги предам напред, само че без травмите, които аз получих. Съкрушава ли те това, че не можеш да покажеш, че тя не може да види детето ти? Не бих казал и тук ще... Че не можеш да изживееш този миг? Физически със сигурност да. Физически със сигурност да, защото аз вярвам, че ние сме дух, душа и тяло. И нашето тяло, материалното в нас, то винаги има нужда от контакт. То винаги има нужда от допир, от физически допир. И има нужда да чуе, да види. Слава на Бог за вярата ми, защото благодарение на вярата аз знам, че човек, когато физически напусне тялото си, когато този свят приключи, в нас има душа и в тази душа има дух. И този дух отива на... Аз вярвам, че тя е на това място, където е вечен живот и където е радост. И ги няма тегобите и мизерията на този свят с всичките й проявления, включително болестите и трудностите. Вярвам, че тя се е преборила за това място и вярвам и че вижда. И може би на някой ще му прозвучи като лудост, но доста често си водя и разговори просто когато нещо се случи и с нея, и с Войчо ми, когато изгубих миналите години също. Понякога, когато тръгна на път и се случи някаква ситуация, която ме връща назад в спомените ми от дете с тези хора. Аз вярвам, че не е случайно. Вярвам, че Бог ме връща в тези ситуации, за да си спомня кой съм, откъде идвам и да се помоля за тези хора и да си поговоря с тях. И в тази връзка те са живи. Те са живи вътре в мене. И вярвам, че, както се казва, един ден ще се видим отново. Какво означава да се родиш вече изоставен? Казвам го, защото ти реално не познаваш баща си още от първите си дни. Mm-hmm. Ами, знаеш, никога не съм мислил от този ракурс, от тази гледна точка. Може би защото майка ми така ме е гледала, сякаш нищо да не ми липсва. От гледната точка в онези години, когато за пръв път мислиш върху тия неща. Добре, но какво е усещането в теб, когато си знаел, че един човек не те иска? Извън това, което тя е направила. Ами... Сега ще се върна, може би, към един по-ранен отговор на мой въпрос. Баща ми ме е искал. Той, когато се запознава с майка ми, казва: искам син. Нямало е смелост да остане и да направи семейство и да ме гледа. И в един по-ранен отговор аз това ти казах, че много се молих за сила и за смелост. И може би връзвам ги нещата така. Аз се моля и съм се молил да не повторя това, което е направил баща ми, да не бъда такъв пример за моето дете, да имам тази смелост, каквото и да се случва, да стоя и да обичам. Определено е имало моменти в училище, когато в различни класове сменяха се учители и те винаги искаха да се представим. Не знам дали все още се прави това нещо, но истината е, че е изключително травмиращо за децата. Не знам кой го преподава по педагогика в университета да се прави това нещо. Живейки в общество, в което живеем ние, да трябва да разказваш за семейството си в ситуацията, в която живеят много деца.
влиза учител и казва, разкажете сега за семейството си, Ти кой е какво баща ви, казваш? кой... Какво ти се налагаше да казваш? Излизах до тоалетната и плачех в тоалетната. Никога не съм можел да... Винаги ме е било срам. Винаги ме е било страх да говоря. Никога не съм искал... Това е преди баща ми да почине. След като баща ми почина, беше още по-травмиращо, защото когато те питат този въпрос, ти се връщаш и в това, което ти още не си преминал, не си преживял и не знаеш и как да преживееш. Какво имаше в теб? Омраза към него? Безразличие? Какво? Ами докато беше жив, може би основното чувство беше гняв. Определено. Много, много бях гневен, много го мразих за това, че не е до майка ми, когато майка ми постоянно плаче, защото тя беше много емоционален човек. Когато идваха сметки, с които не може да се справим, когато я моля да кажем за колело и тя ми казва баща ти да ти купи. Просто защото аз не спирах да задавам въпроси, които аз знаех, че тя не може да осъществи някои неща, но продължавах да натискам като всяко едно дете. Тя какво ти казваше за него? Или мълчеше? О, не. Много открит човек. Никога не е мълчал, никога не е криела. Винаги ми е казвал, че много го обича. Винаги ми е казвал, искам да знаеш, че не си грешка. Че не си това, което... Защото майка ми и Войчо ми много натискаха от тази гледна точка, че семейство не трябва да се създава, ако няма брак, няма двама стабилни родители. Най-странното, което е, че те не са били християни, т.е. не са го гледали от духовната гледна точка, защо е нужно да има двама родители, а винаги са го гледали от гледната точка на това какво ще кажат другите за нас, ако ние не сме в общо приятата рамка. Което за мен винаги е било много глупаво и от майка ми научих да не се съобразявам с това нещо. И до ден днешен това ми е основно, когато с моята жена Никол в момента, като си говорим, доста често тя го използва това, какво ще кажат, ама това, ама това. И аз казвам, дори когато е по улицата някъде сме и казва, тези хора не спират да гледат, нали, смеят се, сочат нещо. И аз казвам, ако няма да дойдат тук, къде сме ние и да ни платят сметката, това, което ядем и да ни закарат после до вкъщи, какво значение има, какво правят? Точно така. Майка ми го възпита това нещо в мене и може би тя беше и човека, който ми помогна да ги превъзмогна тия неща в последващите разговори. Това, за което ме пита какви разговори водехме, всичко това беше изговорено. Ти прости ли му? Да, мога да го кажа. Кога обаче? Определено беше по-късно. На 10, когато той почина, какво изпитваше? Бях изгубен. До 10 годишен бях много, много екстровертно дете. Бях детето, което беше дразнещо екстровертно. Отиваше, дърпаше всеки, който види и който му е интересен на улицата и почваше да си говори с него. Баба ми постоянно, когато ходихме на пазарона, ме изгубваше, защото виждам някой в магазина, просто който е по-интересен и почвам да го разпитвам някакви въпроси. Когато изгубих баща ми, станах точно обратното. Станах интроверт, затворих се в себе си, спрях да говоря. Допреди това бях, така да се каже, нещо, което може би сегашните поколения биха нарекли тарикатче в класа. Бях отракано момче, не съм бил сдухан. Когато загубих баща си, станах точно обратното. Станах момчето, което седи на последния чин. В междучасието съм с слушалки, тогава имаше дискмени. Почнах да слушам деструктивна музика, метал, грънч, пънк, всичките тия стилове, които ти дават страшно много да мислиш върху болката, но не ти дават решение как да излезеш от нея.
В днешно време много мразя такава музика, защото тогава може би любимата ми група беше Linkin Park. Вокала и Честър се самоуби преди няколко години. Това е един от артистите, за които аз, без да го познавам, аз съм плакал с часове, слушайки музиката му след като се самоуби. Истината е, че в музиката му, ако слушат хората, почти всяка една песен е зов за помощ. Тя е болка, болка, болка. Няма решение. Човека се вижда, че е в дълбока депресия и не вижда изход, но лейбълите и менеджерите, които са били там, знаят, че музиката за екстремна емоция, било то болка или любов, продава и винаги се консумира много от хората. И станах такова дете, което слуша такава музика, което е затворено. Тръгнах да си пускам дълга коса, ходех само с черни дрехи, с качулки. До един момент, до който стигнах до бойните спортове. И може би бойните спортове бяха момента, в който аз започнах да търся бащина фигура една след друга в лицето на треньори и сенсей. Спорта мога да кажа, че абсолютно категорично ми помогна да се изградя и да премина това, което беше едно травмирано момче, към един лекуващ се младеж, не искам да кажа мъж, по-скоро лекуващ се младеж тогава. Кой те научи на мъжките работи? Хората, които по принцип родителите не биха искали някой да учи детето им. Хората от улицата и хората от треньорите от залите. Когато бях на 16 години, започнах да работя в един фитнес. И там срещнах изключително широка палитра от различни образи, мъже визирам, които бяха високо уважани в тяхната среда. Като доста голяма част от тях бяха улични образи. И може би това беше мястото от този фитнес, на който почнах да работя, в който първото лято, в което започнах да работя, прекарах буквално цялото си лято. Тогава не ходих и на море. Просто по цял ден седях и попивах истории, попивах в Америка му казват Street Smart. Виждах едни хора, които имат мъдрост, която е отвъд това, което аз бях слушал от професори тогава не професори в университета, но от учители в училища, от цялата тая среда, нали, на уважавани хора в обществото. От тях усещах, че има една мъдрост, която е отвъд дипломата и която исках и аз да притежавам. Едно уважение, една аура, която се носеше с тях, където и да отидаха, където и да стъпваха. И мога да кажа, че от там и от тях научих тези неща. Когато приятелите ми, с които излизах да пушим трева в квартала, се оплакваха някои от тях бяха от богати семейства и се оплакваха, да кажем, че не са им дали джобни. Аз във фитнеса тренирах с хора, които 90-те години са излизали хора с калашници пред колите им и са убивали най-добрите им приятели, а тях са ги ранявали. Те буквално имат дупки от куршуми от калашник в тях. И тези хора ми казваха, защото тогава вече майка ми беше болна, те знаеха, че аз работя, за да помагам на семейството си, че имам желание да правя музика и така нататък. Те виждаха битката, виждаха така, може би, хищника в очите ми. Виждаха, че аз съм готов да се боря. И те ми казаха, ти си различен от другите деца, от другите от твоето поколение. Пренасяйки тези образи и тези разговорите с тия образи в квартала, където разговорите бяха доста, нали, такива на смешно ниво, на тинейджърско. Лека по лека аз почнах да се отдръпвам и да се дистанцирам. Някакси почнах да се чувствам, че надраствам моето поколение, тъй като виждах по-сериозните битки в живота. Кои обаче бяха най-тъмните изкушения на улицата за теб? Най-голямото изкушение беше в онзи период никога да не опитам наркотици. Но си бил на път. Да. Единственото нещо, което
което съм употребявал тогава, беше марихуана, което не знам дали е правилно да го казвам, но поне на мене не ми е повлияло пристрастяващо, даже по-скоро ми беше отвратително. Това за мен е тотална простотия пушенето на марихуана. Първо, защото ако го правиш често, изключително много затъпяваш и това е факт. И второ, защото аз съм човек, който така работи на бързи обороти, а това нещо те сваля изключително много и просто беше изключително, влияеше ми много зле. Второто, може би най-голямо изкушение беше никога да не стана част от улицата всъщност. Защото аз не мога да кажа, че съм бил, въпреки че съм продал някакви такива съвсем малки количества трева, колкото да се вживея, нали, в образа на дилър или нещо такова в тинейджърските години. Но беше ли вербуван от някого? Не. Абсолютно. Сам просто слушам рап музика, гледам клиповете и... Келеша в теб просто е... Да. Американците имат един такъв термин хенгбенгър. Генгбенгър се води гангстер. Хенгбенгър е този, който е около. Може би това е била мъдростта в мен. Може би това е бил някакъв Божи промисъл. Аз да бъда около тези хора, да бъда около екшена. Но никога в окото на бурята. Да. Колко близо беше до кокаин, хероин? Хероин и тия другите неща по-скоро не са били близо до мен, тъй като те са доста отдалечни такива. Аз съм бил винаги в компании, в които така сме били момчета, които се стремим към върха, така да се каже. Кокаина определено беше нещо, което видях от много ранна възраст около себе си. Дори самия фитнес, за който ти разказах, там имаше един човек, който работеше лична охрана на много голям друг човек от улицата. И този охранител, с него развихме така много близки приятелски отношения. И той ми стана малко като такъв, като ментор, защото виждаше, че в мене има някой, който иска да стане мъж, но искаше да ме предпази от грешките, които той е направил. Той беше от село извън София. Аз бях горе-долу от централните квартали на София и той виждаше, че на мене не ми трябва тия неща. Че пред мен има много различен път и много по-голям път от този, в който аз искам да се вкарам. И помня една вечер след като затворихме фитнеса, имаше ресторант и бяхме седнали с него отпред на една маса. И той си извади личното оръжие на масата и един плик с кокаин. Фърли го на масата и казва, нали, ради. И в този момент аз тотално изтръпнах, защото пред него аз се опитвах да се правя на интересен, да се представям на нещо, което не съм всъщност. На човек, който е готов на всякаква крайност, за да излезе от това, което живее в момента. И той просто ме тества и аз му казах, не знаеш, аз състезавам се, тогава състезах на Muay Thai. Казах му, аз съм състезател, аз съм спортист, тренирам дворазово, не мога да го направя това нещо. Защото вътре в себе си, между другото, първото нещо беше, че имах страх от треньора ми. Кирил Пенджуров тогава, който ми беше главният треньор. Не веднъж се е случвало, когато ние сгафим с нещо, да ни шамари директно. Пред всички в залата. Да правим лицеви показно в залата. Нещо, което мисля, че е абсолютно нужно на всички младежи в момента, които виждам, че е тотално изтървано положението. И тия неща, които виждам, че се случват по моловете, дори по улиците, начина по който разговарят и това отношение, което имат те едни към други, е абсолютен признак, че те имат страх от наказание. Аз в ония момент имах страх от наказание от някой, в когото виждах бащина фигура. И му казах, не мога. И той тогава само се усмихна и каза, аз не съм и предполагал, че ще го направиш. Просто си представи, че утре работиш за някой на улицата, прибирате се от дискотека и това е ситуация, която се развива в неговата къща. Само, че пистолетът ти го опира в главата и вика, няма, не можеш. Или го правиш, или те убивам. И каза, че той лично ми каза, че има ситуации, в които
хора от улицата прострелват или се е случвало назад в годините да убиват хора, които работят за тях и не се подчиняват на определени такива заповеди. Защото на улицата това се приема, че ти не си лоялен, че ти не си готов да вървиш с този човек до края. Ако откажеш едно такова малко нещо, ти утре ще откажеш нещо много по-важно. И ми даде много важен урок тогава, че моя път не е да се опитвам да бъда гангстър, да се опитвам да съм на улицата. Това, което той ми каза, е: тебе те слушат всички тия хора. Всички тия хора те харесват, те уважават, благодарение на това, че виждат, че си борбен, че си биткаджия житейски. Гледай да им помагаш да се променят. Защото никой от нас не е щастлив като това, което е. Не си мисли, че сме щастливи. Тогава ли разбра, че не те бива за мръсните работи? Определено, да. Има ли все още нещо в фамилната ти история, което не ти дава мира? Ами може би това, че смятам, че е доста честа история във всяко едно семейство, но нещо, което ми е останало, е, че на всички празници, на които се събирахме, имаше караници. Буквално се събирахме, за да се скараме и доста често с майка ми сме си тръгвали и тя разревана. Какъв беше раздора? Ами, доста от пътите се въртеше около... нейния живот, начинът, по който тя ме възпитава. Това, че аз съм по-различно дете, отговарях, не си мълчах, когато виждам нещо, което не е така, не е правилно. Отстоявах себе си от малък. Когато от тебе се иска да мълчиш, аз отстоявах себе си и защитавах и нея винаги. Трудно ли беше да бъдеш различен? И в училище, и на улицата, и в фитнеса, и на семейните събирания? И до ден днешен. Малко така става, че... Ти си човека извън рамката. Да, определено. Ами, определено е трудно, най-вече защото няма с кого да се сравниш. Има една американска... А трябва ли? Ами има една американска максима: Misery loves company. Мизерията обича компанията. И това го виждам в доста голяма част от хората, че в своята мизерия, в своята нищета, те се обграждат с такива хора, които, може да са тези, които ги тупат по гърба. Понякога това е доста трудно, когато ти виждаш, че си... Може би звучи страшно егоистично, високомерно или горделиво в момента това нещо, което го казвам, но ти усещаш, че в тебе има нещо повече. И на това, което е вътре в тебе, на духа, който е вътре в тебе, му е тясно. Тясно му е в рамките на това тяло, на тази визия. Тясно му е в рамките на държавата, в която живее. Тясно му е дори по някакъв начин и в света, в който живее. И трудно е, но до голяма степен това, което на мене ми помага, е интернет. И затова казвам слава на Бог за интернета, защото вярвам, че това е, може би, най-голямата благословия за нашето поколение. Да можем да видим примери. Но там също всичко е в крайности също. Ами, там те има и теб, да, но има и това антипод. Да. И когато едно дете е изкушено, кого да избере? На кого да повярва първо? Ти можеш да се засмееш на този отговор, но първо да повярва в Бог и да види какво Аз пише, най-малко ще се засмея на този отговор. Какво пише най-вече в Новия Завет на Библията. Там изключително добре са описани всички неща, които един човек трябва да следва. И аз това винаги го казвам и на мои приятели, които са невярващи, с които аз много обичам и с които си беседвам. Аз им казвам, дори и да не вярвате, ако се ръководите по това ръководство, вие ще имате хармония и баланс в живота. Нека малките не гледат към мене. И аз това им казвам винаги, понеже идват постоянно на участие на концерти, казват: ти си ми идол, ти си ми кумир, искам да бъда тебе. И аз винаги им казвам:
Особено когато видя някой малък с огъня в очите, който помня, че аз бях същия човек, нали, същия мълчуган с огъня в очите. Аз му казвам, не, ти имаш вече на кого да стъпиш. Аз нямах тогава на кого да стъпя. Аз нямах файер, от когото да видя, че това, че нямам баща, това, че майка ми е болна или че майка ми съм я изгубил, не ми пречи да се развия. Нямам това особено силно го казвам, понеже последните години така се случва, че ходим и в някои домове за сираци. И е много странно, защото аз съм израснал с, нали, това, което ти казах, майка, която ми е давала и бащинското, и майчинското. Никога не ме е лишила от нещо, но откакто я загубих малко или много, мога да се свържа с тези деца по изключителен, по различен начин. И много обичам да си говоря с тях, защото аз съм един от тях в момента. И вярвам, че тая роля Бог ми е дал точно за това. За да покажа, че каквото и да ти се вземе, не е причина ти да си мислиш, че не можеш да го надскочиш и да успееш. Безветрие, новия филм на Павел Веснаков, всъщност се разглежда темата за паметта. Ти там си Калоян, главният герой. Този филм какво показва от теб на бял свят? Какво разчувърка в човека Огнян? Целият този филм беше едно изключително голямо предизвикателство, започвайки с това да игра главна роля. Като човек, който нито е минал надвис, нито е минал курсове, нито знае как се практикува тази професия. Да, имах една малка роля в миналия му филм Уроци по немски, но тя беше буквално снимана за един ден, изключително бързо премина, нали, всичко. С получаването на възможността да играя главна роля, аз осъзнах, прегледах, нали, разговори на американски актьори и интервюта с тях. Опитах се да събера възможно за най-кратък период от време като някакво ноу-хау за тази професия. Това, което разбрах, е, че ти трябва да направиш всичко, да влезеш в персонажа напълно. Тоест да забравиш въобще, че ти си някой друг в външния свят. Това, което много ми помогна, беше, че хората, с които снимахме, въобще не им пукаше кой е файер. Аз отидох в едно ново поле, в което по-скоро бях предизвикан. Тоест имаше дори едно като раздразнение. Ти не си учил, Има хора, които дават живота си да ходят на кастинги, да правят всичко, за да са тук. А ти си тук без това нещо. Трябва да се докажеш. Нали, то беше тихо, не е било изговорено по някакъв начин, но беше тихо, аз го усещах във въздуха. И може би не беше и много трудно, защото играя момче, което има точно този гняв към баща си, нещо, което аз съм изпитвал. Беше болезнено обаче да се върна в него. Какви рани отвори в теб? Не мисля, че мога да назова конкретни рани, но нещо, което си спомняме, че няколко месеца след филма аз продължавах да съм в... не знам дали депресия е правилната дума, но в изключително негативни мисли относно цялото нещо, което преживях по време на снимките, тъй като филма се снимаше в села около София, в апартаментите на хора, които излизаха т.е. в тези апартаменти живеят хора, това не е сет, който е построен, нали, нещо измислено, нещо фейк. Това е апартамент, който дюшемето е попито с болка. И ти го усещаш, само като влезеш на място. Аз вярвам в това нещо, че всяко едно място има дух. Беше изключително болезнено допира с този битовизъм. То ние, освен че преживявахме това, което снимаме, историята на това, което снимаме, ние преживяхме историята на хората, в чието къщи и апартаменти снимахме. Спеше се малко, изцяло си потопен в сценария и когато свършат снимките, ти
малко или много не разбираш, че снимките са свършили. Ти продължаваш да стоиш с тия въпроси в себе си. Аз простил ли съм всъщност? Изчистен ли съм от тази тежест, която аз си казвам, че съм изчистен всъщност, но дали действително съм го свалил или просто си казвам, че съм я свалил. Тогава помня, че написах и една песен след първия филм "Уроци по немски". Помня, че когато се прибрах от снимките, седнах и буквално за 10 минути написах една песен "Къде си, татко?". Хората могат да я видят, има я в YouTube. И там пея точно това, нали, с течение на времето аз ти простих, благодарение на твоята липса аз се закалих, но аз съм изключително благодарен на Павката, че тези роли, които той ми даде, ме накараха да се върна в едно нещо, което ме беше травмирало дълбоко и до този момент не мисля, че бях простил. Те са били терапия. Да. Но беше изключително болезнена терапия, тъй като тогава, докато снимахме филма, се случваха много тежки неща едновременно. Просто беше някаква тотална трагедия в семейство. Леля ми беше починала. Веднага след нея Войчо ми, който не беше добре здравословно, заради това, че я загуби, се срина тотално. Беше на легло, за него се грижихме аз и братовчет ми. Буквално се случваше след снимките, братовчет ми звъни и ми казва, трябва да го закараме до болница. Аз му казвам, нали, така и така, на снимки съм, не мога да дойда, викни линейка. Той вика линейка и ми казва, хората дойдоха и казаха от 7-ми етаж, ние не може да го свалим по стълбите, свалете си го вие. Прибирам се в къщи, където тогава с жена ми Никол чакахме и вярвахме, че ще имаме първо дете, но се случиха проблеми. Дете, което изгубихме във втория месец. Прибирам се в къщи, тя е разбита, тя реве. Оттам отивам при баба ми. Баба ми е тотално разбита и тя казва, това е самата ситуация, която исках да ти разкажа. Във филма има история с една възрастна жена, в която ние отиваме на гости и тя ни казва, ще си отнема живота. Нямам за какво повече да живея. Самотата. Върху това се фокусира. И помня същата ситуация няколко дни по-късно. Прибирам се при баба ми с всичките тия неща, които се случват. Майка ми вече е починала, Войчо ми е на път да почине и баба ми казва, аз нямам за какво повече да живея, оставам сама, ще се нагълтам с хапчета и ще си приключа живота. И аз няколко дни по-късно преживявам това, което ние сме снимали във филма. Отивам в другата стая, почвам да рева на първо място, защото баба ти казва, аз нямам за какво да живея, ти си никой. В смисъл, аз губя си детето и внука ми е сета за него, нали, внуците ми. На първо място от това ме боли, че аз си казвам, така и така, бабо, аз имам жена, ще имаш и правнук. Не искаш въобще да чуе. Но я съдя за това нещо, не искам да знам каква е болката от да си в такъв момент. Но беше изключително травмиращо и хаотично време. Така бих го казал. Тоест, този филм, освен че просто е трябвало да разкаже в голяма степен живота ти, той по някакъв начин се е намесил в реалността ти и просто болките са се смесили. Да. Много от тия интервюта, които ти казах, гледаха американски актьори, които споделят, че толкова много пъти се повтаряли някаква сцена, че тя без да иска се манифестира в живота им по-късно. И хората не знаят, нали, колко е реално това нещо, понеже в момента е много модерно, нали, това да манифестираш, да докарваш неща в реалност. А въпросът е, че ние когато не сме
достатъчно израснали, така да се каже, духовно. Понякога докарваме в реалност неща, които не са за нас и които биха били пагубни за нас. Каква е истина за живота, казва на момчетата без бащи този филм? Мисля, че основната тема е прошката. Основната тема е прошката, но дълбоката прошка, която минава през покаяние. Тоест, първо през мен. Аз бях ли достоен син? Аз направих ли всичко преди да обвиня този човек? Ти беше ли достоен син? Мисля, че да. Мисля, че да. Имало ли е момент, в който си ги предал и двамата? И майка ти, и баща ти? Ами виж, баща ми беше... Бях много малък, когато го загубих. На 10 години, 4-ти клас. Малко или много. Сега в 4-ти клас вече децата са различни, но ние тогава в 4-ти клас още си играехме с колички и прашки пред блока. И не мисля, че е имал някакво въобще дълбоко осъзнаване и нашата връзка беше през няколко месеца да се видим в сладкарница, да ме черпи торта или от време на време да ме вземе от училище и да ми купи кебабчета в питка. Това ни беше връзката. Не е била... Това правеше ли те щастлив в тези моменти? Помня, че едно от най-щастливите неща за мен бяха да ми се обади по телефона. Тогава в 4-ти клас имах първия си телефон. Да ми се обади по телефона и да ми каже: тате, днеска ще взема от училище, ще ходим да ядем. Това нещо беше и помня, че до толкова ме правеше щастлив, че тогава нямаше телефон, нямаше високоговорител да го пусна, но казвах на всички, нали, в класа: днеска ще ме вземе баща ми. Днеска ще ме вземе баща ми. Мисля, че но по някакъв начин е много сладко това нещо. Сега, гледайки го от дистанция на времето. Едно дете, което... Защото според мен има и друг начин да реагираш. Според мен има деца, и съм го виждал, има деца, които в същите отношения баща им звъни и им каже: днеска ще взема и ще хапнем. Те им казват: нали, въобще не идва и не ме интересуваш, нали. В мен, въпреки че имало гняв в моментите, в които майка ми е притисната до стената, никога не е бил насочен към него и никога не е бил, може би, такъв искрен гняв, ами просто съм се сърдил, че не проявява качествата, които трябва да прояви на момента. Какво би казал на хората, които ще гледат този филм? Какво искаш да кажеш на момчетата, които ще гледат този филм? Защото на билбордите пише Fire в безветрие. Разбрахте, не пише Огнян Павлов, да. Тоест те ще очакват да видят Fire. Истината е, че може би това нещо, което ще им каже, е да се приготвят да си поплачат. И да не се срамуват да си поплачат. Нещо, което е изключително голямо табу, за което аз дори говоря, нали, в влоговете си, това, което си говорихме преди да пуснем камерите в моите видеа. Мъжът трябва да има моменти, в които се отпуска. Мъжът трябва да има моменти и момчетата трябва да имат моменти, в които не се притесняват да покажат емоцията си, не се притесняват нещо да разчовърка травмата, която имат вътре в тях и да им покаже или къде трябва да лекуват, или директно да излезе. Аз много се надявам с този филм да излизат, да бъдат излекувани травми, а не просто да някой да си каже: поплаках си, да продължи напред по същия начин, по който е продължил до вчера. Филма е бавен, дава изключително много време за мисъл. И тази мисъл, моя апел е да бъде като вътрешна рефлексия, към обратна рефлексия към себе си.
за всяка една ситуация. Не да сочиш с пръст и да кажеш той как реагира тук, той човек какво казва, ами да е аз как бих реагирал и аз реагирам ли по правилния начин в ситуациите в моя живот. Как един мъж, който е израснал без баща, се научава да обича? Ами, пак ще трябва да върна към майка ми. Тя беше човек, който, както ти казах и по-рано, каквото и да се случва в живота, никога не е спирала да обича. Тя обичаше приятелите си, обичаше музиката, обичаше изкуството, обичаше живота, обичаше природата, обичаше абсолютно всичко. Тя ставаше всеки ден с благодарност. Просто с такъв родител, не знам дали мога да ти го илюстрирам по правилния начин, но толкова душевно пъстър и цветен човек, толкова еуфоричен човек, при когото направо все едно беше напук на това, което беше баба ми, нали, суровото минало, всичките обстоятелства на живота, тя живееше напук на тях. И нея винаги е движила това нещо, любовта. При мене може би започна още в тинейджърските си години, когато се отпуснах, този период, който ти казах, когато почнах, нали, да ходя на бойни спортове, да работя, да изкарвам някакви пари, аз усетих, че започвам да се отпускам и на първо място усетих, че започвам да обичам себе си. Това започна с едно радикално отслабване, понеже бях дебело дете, което беше друг голям комплекс и голяма травма. Мислех, че никой не ме забелязва и то може би беше и така, нали, то за какво и да те забележат в това време. Докато когато реших радикално да си променя просто визията, за едно лято бях свалил тогава 15 кг. Помня, че нямах пари да си купя нови дрехи за 15 септември. Бях отишъл с пуловера и с дънките от миналата година. Буквално ми седях като на закачалка. Бузите ми бяха хлътнали навътре. Всички учители и хора, нали, аз очаквах, че ще има комплименти към мене, че ще ми казват браво за усърдния труд. Всички почнаха да ме питат ти да не си болен от нещо, нали. Стана малко обратен ефект. Нито впечатлих момичетата, нито никой, но най-голямата победа от този момент беше, че аз почнах да обичам себе си за пръв път. Изключително много ми харесваше дрехите да ми висят. Това беше нещо нечувано за мене до ония момент. Просто аз буквално на корема и на задника си опъвах всяка една дреха, която имах, което страшно много ме някакси, когато не е нужно, нали, да имаш плочки, да си нещо огромен физически или така нататък, но може би да се носиш с някаква увереност в дрехите си е много важно. Мене много ме сдухваше и на първо място това да обикна себе си беше огромна стъпка към това да се науча да обичам. И това мисля, че е първата стъпка, която хората трябва да предприемат. Да се научат да обичат себе си. Майка ми постоянно ми го повтаряше. Няма как да обичаш никой друг, ако не обичаш себе си. И напукна това, което ми говореха, нали, много различни хора. Тя винаги ми е казвала, ти си прекрасен, ти си умен, ти си уникален, ти си различен, ти имаш много интересен път пред тебе. На което аз въобще не вярвах и си мислех, нали, че е тотално побъркана в този момент, но в годините напред разбрах какви семена е засаждала тя. Защото начина, по който ти говориш на едно дете, и това като пресен родител и към всички родители, които може би имат и по-големи деца в момента и се чудят защо нещо не се случва както трябва, думите. Хората не осъзнават, че думата, която ти казваш, има изключително огромно значение. В еврейския думата, която е за дума, в нея има духовност. И самото изговаряне на нещо е посяване на нещо. Ние имаме изключително големи афинитет да споделяме всичко, което ни е в главата, като общество, нали, може би като балканско, ориенталско, може би се прихваща от сериалите, не знам, но постоянно едни хора, които ловкат, това ме боли, това не ми е хубаво. А хората не осъзнават, че това е самопроклятие. Когато го изговаряш това нещо,
когато си повтаряш негативни неща на себе си, ти не си даваш възможност да видиш нещо Думите позитивно. се връщат към теб. Да. Това е истината. Да. Човек трябва да го осъзнае. Вселената е голяма, ти пращаш нещо, което тя ти го връща. Да, абсолютно. Те са бумеранг на нас самите. Така че по-внимателно с думите. Да. Труден ли си за обичане? Между другото имам една татуировка тук и бях решил под нея да го пише точно това нещо, труден за обичане. И съм си мислил даже и за такова заглавие на песен или албум. Иронично естествено, но определено. този въпрос може би най-добре би бил да бъде зададен към жена ми, но съдейки по себе си, успявам в определени моменти да погледна отстрани на себе си и да разсъждавам върху нещата. Определено съм труден за обичане. Въобще не съм нещо, което може да се вкара в някаква рамка. Тотално непредвидим съм. Какво си ти в любовта? Така ще ти го кажа, така бих го илюстрирал. Понякога съм не като ледено купче, ами като айсберг направо. Понякога съм като тоалетна хартия горяща, която пламва и изгаря на момента. Понякога съм като камъните в сауната. И точно заради това, казвам, че повечето хора не осъзнават, особено един артист в истинската форма на артист, не в някой, който е изпълнител или просто прави нещо свързано с изкуство, ами артист в дълбокия смисъл на думата е човек, който изпитва много дълбоко всяка една емоция. И аз като такъв се грижа да го правя това нещо и да оставям място на всяка една емоция. Тоест не опитвам постоянно да бъда романтичен, позитивен или така нататък. Когато имам периоди на тотално изгубване, това изгубване по някакъв начин плаши и губи човека до мене. Тя страхува ли се от теб? Ама не от мъжа, който се сега от сенките в теб. Страхува ли се? Не бих казал страх точно, че е думата, но определено има моменти, в които се притеснява за мене. И мисля, че това е супер здравословно и супер нормално. Защото аз съм от тия хора, които... аз не съм тих, не съм потаен, аз съм от тия хора, които мислят на глас. Споделям си с хората, на които се доверявам. Споделям мислите си. Но може би някои мисли понякога трябва да изчакват. Може би някои мисли не трябва да ги чува жената. Може би някои мисли просто не трябва да ги изговаряш. Някои неща просто трябва да останат в нас. Да. И... Ние може да ги преправим, може да работим за тях, но има неща, които не се казват никога. Да. Това е нещо, може трябва човек да си дава пространство за разговор с себе си. Тоест, разбирай за разговор с Бога. Да. Иначе как? Това е урок, който съм научил от един духовник и е изключително ценен за мене. Винаги преди в труден момент, в трудна ситуация, в ситуация, в която си на кръстопът, не знаеш как да реагираш, или в ситуация, в която си наранен, в каквато и да е ситуация, преди да тръгнеш да споделяш с приятел, с жената или така нататък, винаги се отдели на както казва Христос, в тъмната стаичка и поговори. Защото много пъти един такъв разговор с Творец, с Всевишния, би донесъл отговор дори само с един покой вътрешно. Ако попиташ нещо и усетиш, хората си мислят, че Бог трябва да им отговори с някаква дума, че трябва да чуят. Бог няма да ги порази лъч светлина на момент. Това е ненормално, но аз правя и нещо друго. Когато видя, че не мога да се справя, че съм опитал всички валенци
и няма вече свободна, му казвам така: добре, ти можеш повече от мен. Ти можеш всичко. Оставям ти го. Ти го разреши. Не мога аз. Нямало е момент в живота, в който да не получа почти мигновенно отговор. Христос има едни думи, с които отговаря доста често на хора, които са така, някак си слушайки тебе. И той им отговаря: голяма е вярата ти. На някои хора отговаря, нали, такава вяра не съм видял в моите земи, нали. И много ме изненадва. Аз в днешно време по-скоро разговорите, които водя, са, че хората не вярват, че хората не... Дори с вярващи имам предвид. Тоест на вярващи хора, на хора, които посещават храмове и така нататък, не вярват. А това ме очудва, нали, което ти казваш. Приятно ме изненадва. Аз смятам, че това е един от големите магистрали на човечеството и на неговото бъдеще. Да. Че все повече човек трябва да засилва вярата. Защото всичко друго няма да донесе бъдеще на този свят. И го вярвам не 100, не 200, не 1000. Вярвам го до безкрайност. Всеки да я открие както иска. През лошото, през доброто, през цветето, през каквото иска. Но да я открие. Това е смисъла на този свят. И аз смятам, че все повече човечеството ще върви натам. Поколенията ще се раждат с нея. Няма друго бъдеще. Войните, които правим сега, не са никакви научени уроци от войната преди 80 години. Ако човечеството имаше вяра и малко любов, днес нямаше да живеем в този свят. В това вярвам. Абсолютно съм съгласен с тебе. Абсолютно съм съгласен и това е една битка, която аз водя особено силно последните 2 години. Хората да разберат, че вярата не е религия. Защото много хора идват и ми казват: ти си много религиозен, много набожен. Което някакси дори до някаква степен ме обижда. Защото за мен религия е, остави, нали, дефиницията от латински, която е опит за връзка на човека, нали, религио, нали, опит за връзка на човека с висшите сили. За мен религия е опит човека да върши някакви дела, така че да си заслужи нещо, да си заслужи някаква праведност, спасение или така нататък. А вярата, която аз съм открил и която нося в себе си, е Бог, който стана човек, дойде, разпъна се на кръст и с тази саможертва той изми греховете на всички нас, на всички поколения, които идват след него. И това, което пише в Новия Завет, е, че който повярва с сърце и изповяда с уста, ще бъде спасен. Да, дадени са лист от инструкции, но най-голямата е да възлюбиш Бога с цялото си сърце и ближния така, както себе си. Може би тези 2 неща са нещата, които ми е най-трудно да видя в тези хора, които казват, че са религиозни. Да възлюбиш Бога с цялото си сърце, т.е. всичко, което правиш, всичко, което вършиш в живота си, да сякаш го правиш за Него. И на второ място да възлюбиш ближния както себе си. Това е нещо дори в което и аз се провалям велико. Но хората мислят, че ближния е жена им, брат им и така нататък. А има една много хубава притча, която е в Библията, нали, за кой е моят ближен, и тя е за един човек, който е пребит, нали, оставен на пътя. Един човек минава,
каза, закарайте го в болницата, закарва го в болницата, плаща, дава и отгоре и казва, ето давам отгоре, ако излезе повече, като се връщам ще мина да видя, нали, как е, дали е минал, дали. И ако трябва и ще доплатя. Колко често го правим и колко често обичаме нашия ближен. Това е нещо, което аз боря и за което последната една година много така съм се заровил в себе си, тъй като старото ми аз, минавайки през футболни агитки, през такива компании с хулигани, скинари, националисти и така нататък, беше включително бидейки от поколението, което израсна с филмчетата, меметата и така нататък. Един страшно осъдителен, страшно присмиващ се човек на всичко. И стигайки до вярата, до възможността ти да видиш отвъд това, което виждаш отвън. Ти да видиш през, да усетиш духа, душата на човека. Направо ме преобърна и просто имал съм моменти, в които седя и плача и ми е болно ми е за хора, които съм наранил в годините с отношение, включително и близки, включително и последната година, и имам ситуации, в които просто звъня на някакви хора и казвам, искам да ти се извиня, покайвам се, изключително ми е болно, и те ми казват, чакай бе, нищо няма, викам, не, то в тебе няма, то в тебе може да не е останало, но в мен стои, мене ме боли. Така? Мен ме боли и когато мене ме боли е вътре в мене, аз не мога да продължа напред. Това нещо не дава мира, това нещо блокира благословията към мене. А ние сме, връщайки към филма, защо е толкова важна прошката? Защото аз мисля, че огромна част от проклетията, която е върху нашата държава и народ, е това, че ние сме изключително злобен и непростителен народ. Изключително горделив, егоистичен, нителен. И това можеш да го видиш по най-простите коментари на една публикация в социалните мрежи. Мисля, че ние водим по негативитет в световен мащаб. Просто аз последно време не си спомням да съм видял публикация за някой успешен българин, която първите топ коментари да не са не е хейт, то не е хейт. То е омраза. Това е език на омразата. За мен е по-дълбоко, за мен е буквално проклятие, т.е. хората проклинат. Защото омраза за мен е, как да ти кажа, може би някакво чувство, но е по-повърхностно. Докато аз тук виждам едни хора, които са дълбоко отровени. Думата в гръцки език в Новия Завет, която е захула, нали? Казва се, не дейте да хулите, думата захула е същата като думата за отрова. Това са отровени хора. И лошото е, че когато хората това не знаят, че когато те хвърлят отрова, те самите са тия, които пият също от чашата. И това мисля, че е изключително голям проблем на нашето общество, на негативността, осъдителността. Много, много тежък проблем и това блокира. Аз вярвам, че ние сме заради това нещо проклет народ в момента. Ти как откри Бог? Когато изгубих майка ми. Тогава ли? Да. През лошото? През лошото. Просто допреди това, нали, казвал съм си някакви молитви, но честно казано не знам, не съм конкретизирал към кого са насочени, просто е така съм си казал, нали, моля се за еди какво си, моля се за еди що си. Когато почина майка ми, абсолютно всяка вечер излизах на терасата, гледах нагоре към небето и почвах да си водя един разговор, който понякога продължаваше с десетки минути, понякога е продължал в разходки навън с часове. И да, аз затова го пиша доста често в постове, че не в църквата, дори не през Библията, ами през един такъв момент, в който
В една моя песен пиша: когато изгубих своята майка, аз открих своя баща. Бог е справедлив. Да. Той е милостив. Да. Но жесток ли е Бог? Не мисля, че Бог е жесток. Мисля, че ние сме жестоки. Хората. В Стария Завет, ако четат хората, в Стария Завет е имало едно такова отношение на хората с Бог, в които той им дава ни заповеди и им казва: ей, живейте така и всичко ще е смисъл, няма да има проблеми. Просто спазвайте тия неща и не крадете, не убивайте, нали. Но хората постоянно са си кали: не, ние си знаем по-добре, което е и до ден днешен. И той ги е наказвал. Нали. Има много такива истории в Стария Завет. В Новия Завет, в това, в което ние живеем, в времената след Христа, ние имаме благодатта, имаме Святия Дух, имаме любовта. И апостол Павел казва едно нещо, върху което аз много разсъждавам. Вяра, надежда и любов. От трите неща най-важното е любовта на първо място. И целия си имот да раздам. Любов, ако нямам, какво ме ползва? Любов, ако нямам, нищо не съм. Нещо, върху което аз разсъждавам много, защото, както ти казах, съм от поколение, което беше движено от омразата, от хейта, агитки и такива всякакви групи, в които силата е точно това да намериш новия човек, срещу който се обединявате в омраза. Там няма любов, там любовта е слабост. Любовта те прави женствен, педерас, всякакъв такъв епитет, който можеш да измислиш, но дори споменаването на любов, дори любовта към момиче, към жена, към майка ти, дори това е срамно. Срамно е да звъннеш, да дигнеш телефона и да кажеш: мамо. Почват да ти се подиграват. Ти кога се оттърси от тези предразсъдъци? Когато майка ми се разболя. Когато майка ми се разболя, аз знаех, че всеки ден може да е последен. Беше момента, в който това последното нещо, което ти казах, не ме беше срам да дигам в компания на 30 момчета, примерно, които са... Подиграваха ли ти се? Смешно им беше, да. Но най-якото беше, че в мене все едно това хранеше нещо в мен и ме караше да се чувствам по-силен. Тоест аз виждах, че емоционалната ми интелигентност е надраснала това поколение в този етап. И аз не трябва да се опитвам да ги по някакъв начин да ги науча или да ги образовам, а им просто трябва да оставя живота да си тече и с течение на живота, на ситуациите, които те преминат, или ще се научат, или ще останат там, където са. Ако днес можеше да кажеш едно нещо на жената до теб, без филтър, без страх, пред всички, сега, какво е то? Към жена ми? Да. Ами може би две неща. На първо място, благодаря ти, че остана. И че оставаш. И на второ място, може би, приготви се за още много. Още едно дете. Още много, дай Боже. Много искам деца, искам и да осиновявам. Много какво означава много? Ами, тук вече влизам в ситуация, в която без тя да е в разговора ще бъде доста тегаво, но аз бих искал да имам и 4-5 мои и няколко осиновени. Деца? Много искам, да, много искам и да осиновя деца след време. И много искам да имам и много мои деца. Аз съм единично дете, нали? Смятам, че това е много травмиращо, когато си малък и седиш сам, отидете на някое място и ти седиш сам и просто си чуеш какво да правиш, няма с кого да си играеш. Също така мисля, че ставаш страшен егоист във времето, защото всичко е за тебе, не делиш нищо с никого. Много ми се иска да имам много деца, да има пълна маса. Има една история американска, която слушах наскоро на един милионер, който е бездетен. И го питаха в един подкаст какво е щастието. И той това каза веднъж, нали, седях в
така се случи, че пътувахме и бях много огладнял и трябваше да спра в такъв крайпътен бюфет, в който по принцип ядат по-бедните хора. И влязъл вътре и каза, първото странно ми беше, че никой не ме забеляза, никой въобще не ме отчете, което в ресторантите, в които ходих, беше невъзможно. Никой не ме забеляза, седнах на една маса, поръчах си, докато ядях на седната маса, видях баща с жена си, с много деца, 5-6 деца, смееха се, фърчат коли, картофи навсякъде. И вика, човека беше в работен гъщеризон, целия изцапан, отвънка, стар пикап. Личи че е беден човек, но вика, в този момент осъзнах, вика, че аз съм бедния. И доколкото знам, историята напред, човека осиновявал деца, в крайна сметка. Имала някакви проблеми, но създава семейство. Това била за него повратната точка, в която той осъзнал, че богатството не е това, което си говорихме преди малко с тебе, материалното. Богатството е да имаш кого да обичаш. Това е и да имаш на кого да оставиш тая любов. Какво би казал на онези, които смятат, че вярата е за слабите? Пожелавам им никога да не трябва да изпитат тия трудности, които аз съм изпитал, за да им се наложи да намерят тая сила, която можеш да намериш само във вярата. Ако утре животът приключи, какво ще остане след теб? Преди мислех много над това, да постигам определени неща, върху себе си, върху егото. Към този момент, даже в новия албум имам една песен, в която казвам и утре да предам духа си, вътре ми е доволно. Гледам да спазвам един принцип. На латински се казва Carpe diem, живей за мига, живей за момента. Също друга перспектива, която много обичам на много от моите непознати ментори отвъд океана, които обичам да слушаме. Ако днес ти кажат, че ти остават 30 дни живот, как ще ги живееш? Гледам да живея така. Това е моята перспектива. Просто да не взимаш дните за даденост, да не взимаш глътката въздух за даденост, да не взимаш отварянето на очите сутрин за даденост. Кой е най-големият белег в теб? Труден въпрос. Труден въпрос да отговоря. Какво беше първото, което ти мина в съзнанието? Може би това, което ми е наговорено като малък, че не съм достатъчен, че нямам това, което ми е нужно, за да бъда това, който съм. И това може би е нещо, което до ден днешен имам нужда постоянно да водя като разговори с Бог, да търся като отговор в Библията, че всъщност аз си достоен. Съм достоен и има един стих в Стария Завет, още преди да си съществувал. Бог те е видял в утробата на майка ти и е предвидил за тебе какво ще се случи. На финала, въпросът, който може да те стъписа. Ако беше Господ, какво щеше да казваш за Огнян Павлов? Много те обичам. Много ти благодаря. Трябва да се извиня на феновете на Fire, че просто нямаше нищо за музиката. Обаче в Огнян има много пламък. Много по-ярък пламък. Трябва да ми обещаеш, че ще дойдеш пак, защото аз успях да задам 35% от въпросите. С удоволствие.
Беше изключително удоволствие за мен да знаеш. И за мен наистина. Много ти благодаря. Благодарности и от мен.